Здравейте всички, които ме гледате, здравейте приятели, аз съм MDGamer.bg и това е епизод 2 на Да играем Майнкрафт. В този епизод съм предвидил... тръгнах да кажам, че в този епизод съм предвидил пак ще някъде 15 минути да апгрейдваме хоума или нещо такова. Обаче секунда. Това така... добре, и да почваме. Защото явно ще се заспим тук. Между епизодите ходих да събера каблстоун. Е така. Майтап си, идиотско. Ще трябва да подкопая и тука. Какво? Да. Така вече става. Добре, почна ми харесва. Сега отвътре. Вътрешен ремонт правим. Това, че това, че нали, събираме тази пръст, първо ще е добре, защото някога ще ни потрябва. Кабелстоун никога не е излишен. Обаче то в Рапс върнал коварен. Докато не снимам играта, си играе екстра, като почна да снимам, почва да ми се лигави. Добре, само тавана не ме кефи. Сега ще кажа почна напред. Не знам колко ми остава от деня. Имам време. Да, лопатата ми се щупи. То време беше. Знаете ли какво ще правим? Сега ще кажа. Тупа няма ми стигне дърво. Добре, така. За момента това ще ми свърши работа. Нали, като в миналия епизод се извинявам, че ми лаги, ама... Ко се при? Помеждуто нямам търпение знака да качи Майнкрафт Iron и... Добре, не се забелязва на дупка. Майнкрафт Iron и 131. Това е друго нещо. Само прозорец ми трябва. Също така ще хапна. Не бе. И това трябва да го покрием.
Как изглежда от тази страна? Много тъпо. Също си има една друга идея. Да бъде... Не торч, бе. Нещо може би е така. Абе, криво, лево, прилича на нещо. Ама, това ме дразни. Е, така, добре. Между другото аз имам пясък. Уау. Ето мен ми трябва доста потече. Така почваме кефи. Така, фермата. О, напредваме. Между другото, докато ходих да копая, си направих мина. Може да хода да копая, бях видял айран. Обаче тези чудовища ме притесняват. Ама нали ми трябва айран? Аз нямам меч. Ами... Добре. Макар че нещо мисля да го слагам в печката, защото той е такъв здрав си още. Ама, аре, карай от мен да ми. Нямам и брони. Помежду другото сега забравих да кажа, как казах, нали, брони. На скина си махнах те... няма че ли. Махнах си точките. Направил съм го изцяло в чисти цветове без панталон. Значи са... По-добре на по-малко чанкове тук, че все пак... Тук виждам айран, че ми трябва да си направя един нагръдник. 2, 3, 4, 5. Бре, 5. Тук ще е едно. Ей, как познах? Сериозно ли? Са не ми е дудаш, достатъчно ми лаги. Само да не се стъмни, че ще е тъпо. Докато се прибираш, ще спавнат такива букуци. Ей, качих втория лево, добре, бе. Имам време. И тук е пълно скол. И още един. Тук ще е повече от едно. Мале, познах. 2. Междуто не съм обръщал внимание, с колкото по-голям левел чупите кола на кирката, толкова повече левел мисля, че дава. Мисля ли? 100 кила кола.
Нарко, добре. И ми събрах кол. То какво ще стане? Там назад искам да видя какво има, ама да не ми скочи някой зомби. Чух скелет, така че нищо да ме изнасилват. Бум, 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 бум. А той мре скелета, мре човек. Добре, не го виждам. Като мърдам чънковете, се опра и така от време на време ще ги помръдвам. Аз се сещам какво ще ми трябва да ходя за дърво по някое време. Това му ми трябва и това му ми трябва. Видяте ли какво? То ще го оставя, ще вземе това. Ето. Добре, смръква се и се смъква. Ще посъка малко дърво и ще привършвам епизода и така. А сега в момента ви напомня да се абонирате за мен, ако не сте. Вземе такова. Може да направя пода от него. Добре, но се стъмва. Ще си изпиша целият чат. За. И добре хора. Да оправим пода. Ти сериозно ли? То ще ме караш си крафтвам нова. Не знам колко умно беше да си изхъба това дърво, ама айде. Защото после ще трябва да копам, да сека ново. Добре. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 13, 14, 15, 16. То така. Еми, по-добре. Пишете ако ви кефи. Ако... Ама габе. Ей така. Един варианти са, мисля да разширя малко мината. Абе, какво ще разширявам? В другия епизод. Абе, добре хора. Аз бях MD Gamer и чао.